И ще трябва не много голяма дупка, за да не избега някоя риба. Малка дупка, колкото да избяга водата, първо да източи меч. Така. И да излезе някоя, няма... Оп, нищо, нищо. Хайде, бейби. Първата тръгна. Оп, още една. Те по-дребните се изнизват. Да. И как излезна това? Гледай го, колчо. И как ти не държиш? Ето е първата рибка в реката. Так, и не се крие. Ето и другата по нея. Въобще не се. Тя си, тя си мисли, че се е скрила. Оп. И тази цяло прасе. Аре, бей! Чакай, ма те всички да се събраха тук също. Добре, тогава пускай в кофите. Чакай, аз служих прека. Чакай. Пускай в кофите. Фърли я в кофата, бе. Фърли я в кофата. Гледай ги. Стига толкова. Сипвайте на това упражнението в кофата. Не ги водиш, защото съм ги закрепил. Нищо. Оп, стига, че ще избегат. Айде и в другата кофа. Стига толкова. Сега единия да държи плика, другия да отлее вода от кофите. Дай ми кепа. Не ти трябва кепа. Те седат скупчени, което е добре. Това означава, че имат кислород. Стига толкова. Айде и другата кофа. Стига, то няма да стигне водата. Излей другата кофа. Абе, те много, бе. Много. Е, да е жив и здрав Урумов, че ни даде. А, сега излей плика някъде така, че да го отнесеме. Така, ела да снимаме една плодка. Ай. Некое прасе. А, тази много. Интересно, от едната страна има червени точки, от другата няма. Така, сега да го спра пак с червеното, нали? Стига ги пипа, стига ги пипа.